професионалната транспортна гимназия Юрий Гагарин в град Радомир днес бе проведен необичаен урок. Учители обучаваха не ученици, а свои колеги. Обучението стана в присъствието и на представители на регионалния инспекторат по образованието. За първи път организираме обучение на учителите по теория и практика със съвременна диагностична апаратура. А тази апаратура откъде? Тази апаратура е закупена от училищното настоятелство и от наши бивши ученици, бизнесмени. Целта е учителите да знаят повече и да научат на повече неща учениците, така ли? Целта е да се провежда качествено теоретично и практично обучение. Обучителите направиха демонстрация на работа с гумомонтажната и баланс машина. На нея се изпълняват 11 програми. След това показаха как се изпробва изправността на ламбада сонда, на реле регулатор и на алтернатор, както и на вана за почистване на дюзи. Учителите се запознаха и с софтуерните продукти, използвани при обучението по безопасност на движението по пътищата. Има разработени мултимедийни презентации по тази тема. Училището е единствено по рода си в Пернишка област. Днешната инициатива се прави за първи път.